Времето се затопли и работата в градината започна. Засадихме доматите, опънахме капковото и сглобихме басейна. Видим сега ще стана ли градинар от мене. Сега ще ги засаждаме доматите в градината. Ето сега ще ги покажа, вече са доста пораснали. Ето ги и доматите. Рошко, ти домати ще съдиш ли? Или само ще ядеш? Дунди. Сега копаеме дупки. Тук добре ли? Има тук. Тук малко. Копаем. Сега взимаме от компоста една шепа, две шепи. Тук повтаряме. Тор. Малко тор. Малко повече сложих. Ето му доматчето. Тук, понеже е доста високо, чупваме шунките, преди това вода. Чупи ги. Така, полекичка. Полекичка да не щупиш. Ще бъдат полека. Това да го троша ли? Не. Това не. Вадим. Лекичка не го целуй. И сега затрупваме. Оп. Горе-долу. Справи се. Айде, продължаваме с следващото. Чупим долу. Чупи. И там това ще чупи. Виж тревичката има си отгоре. Тревичка. Вадим лекичко. Лекичка. И слагаме дупката. Горе-долу. И сега продължаваме с съденето, лека по лека. През горе-долу 40 см, 50, около 2 педи разстояние оставаме. Така става. Горе-долу 40 см някъде. И там продължаваме. Сега слагаме железата тук за найлона, защото нощем си е още студено и трябва да се опъне найлон. Няма как, началото на май месец. Тая сутрин имаше слана. Да ви разведа малко из градинката, да ви покажа какво сме засадили. Тук има 5 бразди с картоф. Добре, че го затрупахме с слама, че тази сутрин имаш слана. До него има 2 бразди с фасул. Пуснали сме тук капковото. И отиваме. Тук има ягодки. Пак сме пуснали капковото. И тук в края пак 2 браздички и ягодки. И сега тук засаждаме доматите. Тук ще има пипер, краставици, пак пипер, ще видим. Сега доматите правим. Равносметката в края на деня, каква работа свършихме. Вече сме завили доматите, деня е към привършване. Ето ги.
Всичко това долу там е домати. Останаха още доста домати, брат ми ще си вземе. И сега тук ги сложихме пък в другия парник. Ето тук в този. Тук има чесън, лук, засаден, спанак. Отгоре магданоз, тук отдолу репички. И сега в другия парник ще ги покажа. Затваряме, че е студено. Ето тук маруля, останалите домати и там отгоре, не знам дали се вижда, там в края е пипера. Кой ще се съди, не знам кога. Сгубихме басейнът, тук ще го ползваме за капковото напояване. Ето го и басейнът, сега се пълни и в него ще вържем да напояваме градинката. Дали ще стане, предстои да разберем. Ето го и басейнът вече е пълен с вода. Баща ми направи един накрайник, в който включваме ето този маркуч. Ето тук. И маркучът вече го включваме към капковото. Ето тук е по същият начин. Включваш маркуча и тръгва капковото. Хубавата новина е, че дори не трябва да се включва помпата на басейна. Пак създава налягане и капе. Сега ако се включат може би повече маркучи на повече бръзди, може да се наложи и тя да се пусне, но не е проблем. Тя е свързана и е прекарана. Ето я тук. Ако трябва за повече бръздички, ще включим и нея. За сега това е от градинката. Очаква се следващата седмица пак през нощта да е студено, така че няма да се засажда повече, но когато се засади всичко, може и пак ще направя ново видео.